на верандата отпред до морето. Това не е честно, искаме къща на морето. И е страшно спокойно, има супер много малки котенца и малки кученца, никой не те закача. Да направим един фонд дарение за къща на морето. Моля ви, дарете ни DMS къща в Шабла. Здравейте! Аз съм Агнес. Аз съм Илана и ние сме The Travel Lovers Girls. В днешното ни видео ще ходим в Шабла. Даже вече сме тук. Так му пристигнахме и това е всъщност най-северното място, на което сме били до сега в България и на Черноморието. Да, много е красиво между другото. Хотела ни е точно срещу фара на Шабла. Буквално точно до фара. Да, даже е до фара всъщност. Имаме прекрасна гледка на морето и скалите. И... Снимаме от терасата ни в момента. Да, и сме се спутали в един ъгъл, защото има страшно много слънце и просто светлината е ужасна. След това ще ходим в Тюленово, за което аз мрънкам от 3 години. Най-сетне се изпълнява, да. Да, това ми е част от дневника за 2020 година. И нямам търпение, абсолютно нямам търпение. Ако ви е интересно това видео, продължайте да гледате. Общо взето закъсняхме с целия план, който аз бях планувала. Изобщо не се получиха нещата. Ама като цяло сме дошли така или иначе на почивка. Да. И... по-лежерно трябва да го караме, да. Защото иначе, когато има план, никога почти не се получава. Абсолютно реално. Не става никога. Затова сега ще ходим да си починем, ще ходим малко на плаж, после ще ходим да вечеряме. Да разгледаме. Чак утре ще правиме някакви други по-грандиозни. Да, трябва да разгледаме и да проучим кое, къде и как и защо. И после да се снимаме за Инстаграм. Да, трябва да качим снимки за Инстаграм, така че ако ни следите в Инстаграм, ако не ни следите всъщност в Инстаграм, сега е време да ни последвате. Линк ще има долу в описанието, както винаги. Ще го сложим. Дали някъде ето тук? Някъде на екрана. Добре, хайде да тръгваме на плаж, че вече закъсняваме супер много. Да. To the sea for a getaway, car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire, that I love it till you never break apart. And we're moving away to the sea, moving away, can't you see? There won't be one more time, so we're gonna do this tonight. There won't be one more time, so we're gonna do this tonight. There won't be one more time, so we're gonna do this tonight. There won't be one more time, so we're gonna do this tonight. Значи аз искам да кажа, че днес излязохме с Йони на разходка вечерта в Шабла. Моля да извините външния вид. Да. Значи тук има само възрастни хора, ние сме най-младите. Това няма значение, човек, много е яко, много е яко. Смисъл, аз го препоръчвам на всеки, който си търси спокойствие. Да, много е красиво, има някакви дестинации, има какво да се види.
И е наистина много, много красиво. Впечатляващо е. Се носи в някакъв филм. Дори обядвахме вечеря, между вечеря и обяд, такава следобедна закуска с морски дарове в едно ресторантче и беше много вкусно. Как се казваше? Лаваца. Снек бар Лаваца. Вие какво мислите за такова име за снек бар? Снек бар Лаваца, но беше много вкусно наистина, точно на плажа, много красиво ресторантче, но името е без коментар. Между другото и нашето хотелче е много сладко и е на перфектното място, но единственият му проблем е, че са му малко мънички стаите. Много малко стаите. Буквално се прескачаме куфара, буквално се прескачаме. Няма място, да. Обаче посетете Шабла. Да, много е красиво. Много е яко. Само да ви кажем, че при фара не може да се влезе. Военна зона. Да. Но си заслужава определено, наистина си заслужава. Понеже разхождайки се, намерихме едни лодки, нещо типа на пристанище за рибарски лодки и сега търсим всъщност как да слеземе при Имаше тях. много стари лодки, които със сигурност вече не влизат в морето. Имаше няколко нови и една, която е почти обърната, много голяма лодка и искаме да отидем до нея и се чудим как да стигнем там, защото реално трябва да влезем в някой двор на къща, за да слезем от там. Те имат стълби. Тръгнахме си от Шабла, в момента тръгнахме си от хотела в Шабла и сега се намираме в ресторантчето, където ядохме вчера на обяд. Но сега дойдохме пак в това ресторантче, просто защото решихме защо пък да не дойдем да хапнем някъде, където знаем. Ресторант Лаваца. Много е хубав. Препоръчваме, все пак, защото се връщаме втори път, значи. Много е вкусно, да, е много приятно. И е на плажа. Имаш гледка към морето, това в момента гледаме към морето. Чакай да покажем на хората. Момент. Мъничко спретното ресторанче, но е много е изключително вкусно. И клетката е уникална, плажа е тип, не охраняем се факт. Вчера бях малко в шок, обаче реално това на мен се там не е скъпо. Изобщо не е скъпо. Вчера изяхме толкова много храна и си разделихме по 15 лева, което е абсолютно нормално. Даже бакшиша. Даме им 10 звезди. Аз се разревах. Да, не се разплака, разчувства се като малко дете. Всъщност чакам от 3 години да дойда тук. От 3 години мрънкам, че искам да дойда в Тюленово. Да, като цяло това е първата страница от моят дневник за 2020. Аз съм си го качила в Инстаграм.
как си го попълвам. Даже мисля, че го има. Може би единственото нещо, което ще сбъдна за 2020 година от този дневник. Много е красиво, но пък има доста хора. Супер яко! Да, чакай, стой. Не знам дали се вижда. Вижда се. Тази Да, вижда се. Красиво е, хората си изкачат от скалите, плуват си, ние седим на сушата. си говорихме, след малко не ще говорим. Да. Да се включим направо от плажа и зависите. Нещо ли, ще да кажеш? Това е. Moving away to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire, that I love it till you never break apart. Тръгнахме към изненадата, за която говорихме случайно с Йони, без да искаме се озовахме на границата. С Румъния. Чакайте да ви покажа. Ето това там в далечината. Не си не иска да приближим, защото е страх да ни имаме проблеми, ама това Ама е да не стане нещо. Ще стане. Откъде да знам. Обаче съм супер изгоряла. Тръгнали сме към едно много специално местенце, обаче много не знаем на къде трябва да ходим и според мен трябва да се върнем и да... Ето виж, много сме близко до тяхното море, може да отидем и на тяхното. С еднакви бански сме, само че различни цветове. Да, банските си ни от Алиас Арт. Да. Реклама. Реклама. Продуктово позициониране. А не, между другото. Ти черпиш. Това са най-удобните бански. Много са яки, наистина. По-удобен бански не съм имала. От днес съм решила на супер нормални цени. Да. За дизайнерски бански, реално. Точно така са дизайнерски. Иначе са средно скъпи. Нали? Да, за дизайнерски са окей, но иначе да. Както и да е, хайде да обръщаме и да ходим към изненадата. Най-накрая пристигнахме Балчик. Даже вече сме готови да излизаме за вечеря. Да, малко късно. Това ни е аутфита. Да. Мачнали сме се почти. Малко са ни различни стиловете, но се тая. Едната е розова, а другата е такава жълта, но... Ето обърна. Да. Обърна. Да, да ми се вижда грима. Здравейте! Най-накрая сме гримирани. Да приличаме на хора. Днеска беше... Изкъпани сме, гримирани сме. Колко места посетихме? Шабла, Тюрленово, Дуранкулак и сега сме в Балчик. 4 места. Не мога да се свивам малкия пръст, защото съм си го чупила като дете. Даже сме черни, аз вече лично съм поизгоряла. Много черна. Но и аз съм черна, а Йони е направо... Да. Много. Сега отиваме на вечеря, надяваме се, бързаме малко, закъсняваме, защото... Ами, то е 10 без 20, дано да работят, макар че днес е петък, ако не ще идем солети от нон-стоп или ще изпием по едно вино някъде и... На пейк. На пейк. Пейка парти. В стаята, леле, този хотел. Само няма показваме, защото е разхвърлено. Почне в момента, но като цяло. Утре ще ви кажем всъщност
мнението ни за целия ни престой, обаче аз лично съм много доволна. И аз съм впечатлена, да. Ще видим във Варна. На предишното. Според мен във Варна ще е много хубаво, да. Ще видим. Добре, отиваме на вечеря. Във Варна има и други приятели, така че няма да сме сами. Някой ще ни снима. Да. Айде да ходим на вечеря, ще видим после. Чао!